Виж как да се инсталирате, чакайте. Чакайте. Така. Ще ви кажа как се инсталирате GTA, ама петица. Не обещавам, че ще отнеме процеса на инсталиране малко по-дълго. Ама каквото се прави, ама инсталирането ще ви е дълго. В смисъл, аз съм си я инсталирал отдавна. И да, то нека да направя да започваме. Първо трябва да имате Torrent и Diamond Deuce. Е тези две програмки. Така, после правите следното. Тете в Google линк долу в описанието. Чакайте се го приготвя. Пира го с C. Да, цъкате линка, т.е. името на наименованието на играта. Така. След което ви изриза това нещо мъничко. Цъкате го. Както ви казах, цъкате си окей, ама аз няма, както ви казах, защото съм я инсталирал отдавна. И да. После отидете си в Diamond Deuce, давате на плюс и отидете директно в папката на GTA и цъкате това, цъкате на Open, но аз вече съм си го направил предварително. Така. И след което правите пак следното, дърпате си го тук, ама аз пак съм го направил на бързо монтиране. Или на диск F. За диск F е достатъчно подходяща GTA. Така, цъкате GTA 5. Така, след което ви излиза ето това нещо. Цъкате OK. Вече това аз не съм го направил, тъй че. Така. Тук си го настроите на кой диск да ви е и трябва директно да ви на папката GTA 5. Ето така, да Grand Theft Auto 5 и цъкате на Next. Тук да ви е на десктопа и на старт менюто. Но аз не искам да ми е на старт менюто. Тоест на старт менюто, на мен ми е това старт менюто, ако някой не знае. Така. Така. Тук минахме с Diamond Deuce и това ви се отваря. Трябва да цъкнете пак Next. Тук ви излизат Click Install в Continuum, which така. Тук ви излиза нещо си, Create a Desktop icon. Така. След което правите пак следното. Цъкате на Install и вече играта ви се инсталира. Ето е играта. Ето и GTA 5. Така. Иконката GTA 5 ще отнеме доста време да се инсталира тази игра и просто сега ще ви покажа как се слага крака. Така, първо отваряте това нещо. Така, пак си влияте някъде. Файлове или къде. Ето. Аз съм си влезнал в файла, чайте. Така. После трябва да си го инсталирам. И знаете, че го виждате да играем с по-малко. Това, така. После си влияте в директното меню, то трябва да ви излезе това. Ето я играм Grand Theft Auto. Цъкате на папката крак. И ето това ви е крак. Крака. Цъкате така, цъкате на копира. Ето тук, копие. Цъкате на малък екран. Тук ви излизат пак някакви диалорики. Ето имам, скоро ще имам и PES 2017. Та ще има стрим и а не стрим, клипче. Ето я, това е PES
17, както видите. Така, след което правите пак следното, влизате в GTA файла, който е този. Цъкате поставяне. Ето крака. Та хора, сега ще спра клипа на пауза, докато се инсталира тази игра, може да отнеме 1 час, колко ви е бърз процесора.